Крачи, какво става? Добре, днес ще играем в Shadow Fight 2. Много ви хареса в този клип. Да харесате страницата ми. От другото имам виждате ли докъде стигнах? Аз съм луда. Обе! Как му се бори? Той е много силен, бе. Не мога да го събира. Ама аз не трябва ли да падна, когато той ме удря? Ето и. Направо го прибивам. Как се взима кръвта? Аз не знам, той ще знае. Да, на първия път да спечеля. Да! Добре, че беше оръжието и щита ми. Малко много играят тук, ама малко не съм запознат с картинката. Как ме нападна, бе? Боли се кръвка, бе. Как те убих. Да. Само стои лежание, бе. Уау! Да, как го бия само. Той е лесен малкичко. Как го прибивам. Не е честно сега, той е голям, аз не съм. Аз да съм голям, а той е малък.